Машини, значи в днескашния епизод ще ви покажа как се готви пилешки крилца с ориз, с зеленчуци на фурна. Значи предварително загравиш самата фурна, пускаш я отгоре отдолу на 275. Първо, това са продукти, които ще използваме, моркови, чушки и един лук. Ще вземем начиния да може да слагаме вътре всички тия обелени и нарязани продукти. Значи всеки си режи както си иска, първо си махаме тия обратната страна, първо си махаме тия външните гадните неща, след това всеки морков си го режа на две части и получаваме и тия. Walking with foreigns in my garages or foreign bitches menaging, fucking sucking and swallowing anything for $1. They tell me get him, I got him. I did it without an album. I did shit with Mariah. Little nigga, I'm on fire. Icy as a hockey ring, Philly nigga, I'm flyer. When I bought the Rolls Royce, they thought it was lease. Then I bought that new Ferrari, hey to rest in peace. Hey to rest in peace, rest in peace. Значи след миналия неуспешен опит да направя чушки с ориз, да ги напълня, понеже оризът стана малко суров вътре, малко, няма проблеми. Понеже трябваше да го сваря повече, преди да го вкарам в чушката и да ги почна да ги пика. Ама да разна, за първ път правя, няма дърт. Иначе винаги съм си викал, който го прави с желание, му се получават работи, пак стана работа. That Lambo, my new bitch, she'll ride like my ghost. I'm riding around my city with my hands strapped on my toes. Cause these niggas want me dead, and I gotta make it back home. Cause my mama need that bill money, my son needs some milk. These niggas try to take my life, they fuck around, get killed. You fuck around, you fuck around, you fuck around, get smoked. Cause these Philly niggas I pull with me don't fuck. Ето, готови са продукция на рязане. Това самата тава вече намазана соло, да ги изсипем. Нещо такова трябва да стане, миш-маш. Ще да сипате вътре, колкото ви се вие, колкото сте гладни, няма никакъв проблем. Аз лично избирам, слагам сол, куркума, кимион, черен пипер. И така, приятели, вече сложих крилцата, всичко изглежда перфектно, само чака да се сготви. Слагаме сега водичката. Не знам колко ще сложа, малко да го горе ще го преценя. И така. Да, взимаме тази топичка и я вкарваме. Намаляме си градусите на, не знам, но може би на 230 за сега и чакаме. Приятели, забравих да записвам, вече се сипах, ей така изглежда. Топ, номер 1.